Да видим какво се случва в БСП. На Позитано 20 обвинения в оказан натиск. Разнобоят между двата лагера достигна връхна точка, след като Корнелия Нинова пак оспори легитимността на ръководството на БСП. Тя даде пълномощно на Иван Ченчев и на Георги Свиленски да редят депутатските листи. Последваха обвинения от среща в, цитирам, истинска бащиния. Всеки от двата лагера е готов да даде другия на прокурор. Георги Карамфилов продължава тази тема. Добър вечер. Здравейте! На Позитано 20 става все по-горещо. От протокол от заседание на Централната избирателна комисия разбираме, публикувано в социалните мрежи от временно изпълняващия длъжността председател на столетницата Атанас Зафиров, става ясно, че той е подал документи към Централната избирателна комисия за представляващ коалиция БСП за България. Хората около Нинова реагираха веднага. Според тях това са документи с невярно съдържание, а това, че ЦИК е приела заявленията на Зафиров, те обясниха с оказан натиск върху членове на комисията. Нека чуем още. Групата около Корнелия Нинова чете устава на партията така. До провеждане на Националния конгрес, който да приеме оставката и тя продължава да е председател. Заради това оспорват легитимността на Атанас Зафиров, който беше посочен от Националния съвет за временен председател на мястото на Нинова. Господин Зафиров е подал документ с невярно съдържание, тъй като е написал, че представляваш партията в качеството му на председател. И затова обмисляме той да бъде даден и да има сигнал в прокуратура. Въпросните документи са подадените от Зафиров заявления към Централната избирателна комисия, в които той е записан като представляващ коалиция БСП за България, в качеството му на председател на БСП. А Ченчев и Георги Свиленски от друга страна бяха упълномощени от Корнелия Нинова да редят партийните листи. Знаете ли, че имаме данни, че са заплашвали и членовете на Централната избирателна комисия? Гласуване, определено гласуване да направят, в което да признаете, като знаете, че вчера излезе или онзи ден, че ЦИК е заличил Корнелия Нинова като представител на коалицията. В социалните мрежи временният председател на БСП Атанас Зафиров публикува протокол от вчерашното заседание на ЦИК. В него се казва, че Зафиров е предоставил валидни документи като представляващ коалиция БСП за България, докато Нинова е дала пълномощно в качеството си на председател на партия БСП, което го направило, цитирам, несъотносимо. За какъв натиск и какви прокуратури говори не знам, ама с това поведение накрая ще се изпроси едно дело за набеждаване и сигнал в прокуратурата да дойде в неделя на Национален съвет, за да обясни какви коалиции ще прави, какви листи ще реди и връща, ако не му харесват и кой точно партиен орган му даде право. От ЦИК отрекоха да е имало заплахи. Попитах колегите, тъй като разбрахме от вас медиите, че се говорят такива неща. Никой от колегите не каза да е бил заплашван. Това, което мога да кажа, е, че Централната избирателна комисия отрази в регистрите си за 50-тото Народно събрание смяна на представляващия коалиция БСП за България, което беше заявено пред ЦИК. От БСП изпратиха и позиция на юрисконсулта на партията, според която единственият човек, на който Корнелия Нинова може да издаде пълномощно, всъщност е Зафиров, а не човек по нейния избор. За новините на Нова, Георги Карамфилов.